Добро утро! Епизод номер 687 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е обстоятелствата не определят резултатите. Обстоятелствата не определят резултатите. Скъпи слушатели, това, което определят настоящите обстоятелства или някакви затруднения, които може да се намерите в момента, не определят крайните резултати. Настоящите обстоятелства само и единствено определят стартовата ви позиция. Вашата и на вашия екип, и на хората във вашия екип. И тази позиция може да не е много равностойна в сравнение с това, което бихте искали да имате като стартова позиция, но настоящите обстоятелства не определят края на състезанието. Определят само началото. Крайните резултати, тогава идва въпроса от какво се определят крайните резултати. И крайните резултати се определят от две основни неща. На първо място от целите, които си поставите, т.е. докъде искате да стигнете, накратко казано. И второто нещо, от което се определят крайните резултати, е усилията, които влагате. Т.е. яснота за посоката и след това фокус и полагане на усилията. От това, естествено, има късмет, форс-мажорни обстоятелства, не говоря за тях. Говоря, че настоящи обстоятелства, независимо какви са, независимо колко трудни да са, колко неблагоприятни, те единствено и само са отправната ви точка. Не са ви крайната точка. Настоящите обстоятелства. В екипите се бъркат, нали? Когато почнат да се сравняват, че примерно ние сме малък екип, другите имат повече от това, от онова. Не, няма никакво значение обстоятелствата. Има, каквито и да са те, те са отправната точка. Сега, резултатите не се появяват едва след като ви е дошла мотивация за работа. Точно обратното. Мотивацията се появява след като сте положили достатъчно усилия, за да видите първите резултати. Когато видите първите резултати, тогава се усеща прилив на енергия, повече желание за действие и това желание за действие се получава по съвсем непроведен начин, но трябва да има действие. Не може това неблагоприятните обстоятелства или отправни точки са много хубави псевдоизвинения. Естествено, по пътя към постигане на целите и промените, които искате да случите, ще има пречки под формата на някакви външни обстоятелства, но тези пречки могат изкуствено да успокоят напрежението у вас или в екипа, като се превърнат в едни изкуствени извинения. Или другото нещо, което могат да направят пречките, е да създадат допълнително здравословно вътрешно напрежение, за да дадат сили за преодоляване на тези външни обстоятелства и да имат действие. Извиненията действат като подсладени успокоителни. Тоест, неблагоприятните обстоятелства, ако ги тълкувате като извинения, те са като подсладени, успокоителни. Създават моментно спокойствие, но след време действието им спира. Това има нужда от нови успокоителни, т.е. извинения. Или нещо напълно различно. Например, това, което и ние правим в нашите програми с ръководителите на екипи, студен душ, т.е. край на извиненията, край на обясненията, край на обстоятелствата, че са неблагоприятни, обстоятелствата не определят крайния резултат. Вече за четвърти път сигурно го повтарям. Те дават отправната точка. И в тези студени душове, в тези програми, които реализираме заедно с нашите клиенти, припомняме кои са нещата, които зависят от тях. Това са яснотата на целите и усилията, действията, екшена, не външните обстоятелства. И увеличаването на усилията създава временен дискомфорт обаче, защото тогава под завивката на тези удобни извинения, че обстоятелствата са неблагоприятни, те създават изкуствен комфорт. Когато почнете да действате, нали, преминавате през някакви съпротивления, естествено това създава временен дискомфорт. Но този дискомфорт помага извиненията да се задушат от пламенето на пълна отговорност. Това помага резултатите да се определят от целите и усилията, които зависят директно от вас.
това съответно естествено намалява вероятността резултатите да се определят от обстоятелства, които са извън вашия контрол. Тук ключовото нещо, вече завършвам, е вниманието и усилията се фокусират върху нещата, които зависят от самите хора, а не от подреждането на звездите, от фазите на Луната и други подобни астрологични прогнози. Срещам се сега за един вид, където в един самолет на някакъв човек му стана лошо и той казал всъщност, нека да ви разкажа това видео в следващия епизод, защото може би не е много, може би е за червена точка, а пък бих искал в моите подкасти да не така, да не създавам съдържание за червени точки. Така, нека традиционно да завърша с въпроса на който може да ви провокира за размисъл и да го използвате с вашия екип. И то е следния. Кои пречки в момента са реални извинения под прикритие в работата ви? Кои пречки в момента са реални извинения под прикритие? Тоест, обяснявайте си нещо с извинение, че не предприемате действия или че нещо е трудно или едва ли не е невъзможно, но реално това е едно извинение под прикритие. Не е истинска... не е истинска причина да не действате. Това беше за днес епизод 687. Каня ви на нашия сайт. Може да се запознаете с лидерските програми, които правим. Имаме 3 книги. Студент дори за менеджери, паркира егото, бариери пред промяната, които могат да бъдат така в основата на дискусии. Използваме ги в лидерските програми, така че на 100% хората, които влизат в 3-6-12 месечни програми, им се обогатява нощното шкафче с минимум 3 книги от нас. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!